Така че 5-6 годишните учат заедно, 11-12 годишните учат в друга група, разбира се. Къде се провежда тя? Нашите офиси са на улица Оборище, на метростанция Театрална, в Младост 4 и в Овча хотел. Кога? Курсът се провежда всеки ден от 9 до 12 часа, като за желаящите да се възползват от опцията на целодневна лятна занималния, ние работим с партньори и можем да предложим да заведем децата при наш партньор, така че да прекарат оставащата част от деня до 18 часа при него. Какво правим през това време? Всеки ден от 9 до 10:30 ние се занимаваме активно по учебна програма на английски език, която е съобразена с възрастта и интересите на децата. В 10:30 излизаме за кратка разходка навън, до близката градинка или парк, където играем на игри на английски език навън и си говорим. След това към 11:30 се прибираме обратно и изкарваме втори час по английски език до 12. Защо при нас е много ефективен този курс? Защото едно. Това е лятно време. Децата не са ангажирани с училище. За тях това е забавно и приятно занимание. Място, на където ходят всеки ден, за да се срещнат с приятелчета и да поиграят малко. Второ, защото имаме предостатъчно време да учим така, както на нас ни харесва. С много игри, с песни, с танци, с гледане на филмчета, разказване на истории, изобщо начина, по който английски език ни се обикаля. И като цяло е много подходящ вариант, също и заради особената си интензивност. В общи линии часовете, които ние прекарваме за един месец, се равняват почти на тези, които изкарваме в една учебна година. Така че каним ви, ако желаете, заповядайте, елате да видите как е при нас. Започваме от 1 юни и до 15 септември. Периодично имаме групички. Можете да се поинтересувате за вашия удобен вариант. Повече информация можете да видите на нашия сайт www.elazar.co.uk. Очакваме ви!